Бих искал да се обърна към европейските граждани, които с радост наблюдават напредъка на НАТО на изток, създавайки заплаха за сигурността на руското гражданско общество. Помислете дали това наистина е във ваш интерес. В Украйна с подкрепата на НАТО беше установен фашистски режим, който завземайки властта създаде заплаха за сигурността на руските граждани. Не е тайна, че НАТО финансира Бандера и други нацистски организации на територията на Украйна, и това дори стана въпрос на гордост. Днес много европейци също се гордеят, че се бият на страната на фашисткия режим в Украйна срещу Русия. Но помислете за момент, вие така активно подкрепяте своите граждани, които воюват против Русия на територията на Украйна, създавайки братство и поглъщайки идеологията на нацизма и фашизма. Това са ваши сънародници, които вече знаят как да завземат държави по въоръжен път, придобивайки опит в Украйна. Ако тази кафява чума се върне в дома ви, тя ще носи със себе си смърт и унищожение. Тези граждани ще се върнат в Европа, в родината си при своя народ. Давам ви 100% гаранция, че те ще приложат опита си за превземане на държави върху вас и с голямо удоволствие ще накърнят правата и свободите на собствените си граждани, както вече се случи в Украйна. Когато много украинци трябваше да избягат от собствената си държава, за да защитят себе си и семейството си. Радвате ли се на това, подкрепяйки нацистите в Украйна срещу Русия? Но къде ще бягате, когато част от вашето гражданско общество, заразено с нацистката идеология, дойде на власт, както беше при фашистка Германия? Ако смятате, че само германците са били фашисти, грешите. Всеки народ може да стане фашист, ако идеологията му е наситена с нацизъм. Попитайте дядовците си, които заразени от нацистката идеология нарушават правата и свободите на собствения си народ. Това беше в Европа. Фашистите бяха германци, французи, италианци, испанци, българи, унгарци, финландци и много други. Всичките се заклеха във вярност на своя лидер Хитлер и с голямо удоволствие нарушиха правата и свободите на собствените си граждани, убивайки ги. И така тази кафява чума ще се върне при вас от Украйна. Но когато бягате в Русия, как ще погледнете в очите на гражданите на Руската федерация? Помислете добре, преди да направите заключения. Изразих мнението си.